След като приключих моя проект ETZ 150, разглобен до болче, събран отново в почти перфектно състояние, реших да започна нещо ново с останалите части и с още някои новички неща. Първото е една чисто нова рамка. Но тъй като си имаме вече 150, може би този проект ще бъде 125. Дойде и нещо друго. Чисто нови картери. Интересното е, че имат едно отворче, което мисля, че е за отделно смазване. Но това ще го видим. Сигурно ще е с отделно смазване. Започнаха да идват и други части. Като идеята ми е двигателят всичко да е ново и всичко да е оригинално. Ето, чисто нов коляно вал ДДР. Още имам проблем с лагерите. Имам част от оригиналните, но имам и койо. Не съм решил кои ще слагам. Може би лагерите и семеринките само няма да са оригинални в този двигател. Почнаха да идват доста части. Да речем, тук какво имаш? Да. Гарнитура немска оригинална. Чисто нов капак на алтернатор. И тук има някои нови неща. Но гайка за кривката. Оригинална. За манивелата. Оригинално. Кривка. Оригинална. Тук няма нищо друго. Добре. Да видим тук какво да е. Ос за скоростите. Нова оригинал. Верига двойна. Оригинал нова. Разни шайбички. Капак на коляновия вал от дясно. Нов оригинален. За скоростите. Разни дреболии. Още дреболии. Да. Това е комплектът с винтове за двигателя. И другите неща. Нови, оригинални. За едно изходящ вал. Ново. Оригинал. Оста за вилките. Ново оригинал. Съединителя. Ново. Ролка за приключването. Нова. Оригинал. Ос на скоростите с гайката с обратна резба.
нова DDR. Да видим тук. Зъбното на коленовия вал. Ново. Версия без обортомер, тъй като картерите нямат. Не е подготвен за обортомер. Малко зъбни за скоростите. Добре. Да видим тук какво да е. Оригинал, но до него има доста време. Другият вал за скоростите. Оригинал. Заедно. Друго заедно. Вилка. Още една. Заедно. Пружина за кикстартер. Нова оригинална. Още зъбни за скоростите. За скоростите мисля, че имам почти всичко. Ами, не знам, но може би ще стане от това нещо ЕТЗ 125. Ето още една клика. Капак на двигателя за разделно мазане с разните му дреболейки. И капачето. Ето и маслената помпа. Икони. И за сега е това. Дойдат ли още малко дребни неща, ще започна да сглобявам двигателя. А рамката може би ще се наложи да отиде леко на прахово боядисване. За сега е това. Когато започна да правя двигателя, може пак да пусна едно видео.